Пореден скандал разтресе политическия елит в страната, след като Радостин Василев от Продължаваме промяната пусна около 5-минутен запис на нарочна пресконференция тази сутрин. Записът изнася скандални факти около сформирането на така нареченото ротационно правителство с ГЕРБ, а информацията за това даде още снощи лидерът на Продължаваме промяната Кирил Петков. Политици от коалицията са били записвани по време на работни срещи в Народното събрание и нашите офиси. По време на изпълнителен съвет, национален съвет. Залагаме застраховка Мария Габриел, която е която си мечтае да бъде премиер. Борисов се изпира през този вариант, няма да е мнение, защото изглежда като коалиционно, въпреки че ние ще казваме, че е само Мария Габриел. Днес имах разговор с Урсула, като и задавах точно този въпрос. Ако ще има такъв възможност, такова правителство, какъв е шанса да ни пуснеш? И тя вика, за Шенген ли е много голям шанс, за еврозоната трябва да го измислите как да обиколите правилата. Говорено за службите, че ще бъдат с нея. Ако сме в ротация. Да. Даже имената са синхронизирани с посолството. Добре, какво значи службите са наши? Това означава, че по предложение на министър-председателя парламентът ще утвърди ръководители на ДАНС, главен секретар на МВР, ДАР, НСО, ДАТО, мисля, че, военно, не знам дали ще опипаме ВЕНО. Това правителство ще продължи до момента, до който бъде се страхува от пиешето от президента. Това, което Кирил каза, идеята на Христо Иванов е да се въведе ли европейски практики от Европарламента, което означава, че поне 6 месеца ще се влачи имунитета на Бойко. Цялата схема, която ние направихме, всичките тези години и интелектуалците са 7%. 7 до 10. Това е естествено. Ако пуснеш народа, както е структуриран в момента, да се репрезентира право, ние трябва да сме 10% с ДБ с всичко. Направихме леко ала-бала през президента. Всъщност записът е направен в неделя по време на националното заседание на Продължаваме промяната, преди да стане ясно, че ще има ротационно правителство. ПП са единствените, които могат да изпълнят Борисов, и това е част от договорката. Това е факт. С общо правителство Борисов се изпира и унищожава промяната. Видяли сме неговата устойчивост към репутационни щети. Той не подлежи на такива репутационни щети, защото е толкова оканен, че няма просто как да бъде повече оканен. Звънят всякакви лидери. Урсула, Шарл Мишел. Колеги, тук става изключително напрегнато, защото аз ще задам въпрос към Урсула фон дер Лайен. Как тя обяснява на бивш български премиер и лидер на партия, че ще се заобикаля правилата и как му обещава помощ за влизане в еврозоната, при положение, че няма да отговаряме на инфлационния индекс и какъв е този инфлационен индекс, който по принцип се определя от Националния статистически институт, минус някакъв ефект на войната в Украина. Тоест на господин Петков. Урсула, както той е наричам, обещава България да влиза в еврозоната, като обиколи правилата. Брифинга на Василев предизвика истинска буря сред политическия елит. Бе, то човек да няма телефон на днешно време. Превърнахме се в държава на записите, всичко това е верно. И тук се връщам, понеже мен ме записваха по тоалетни, по спални, по какво ли не, и тогава в телешки възторг изпадахте всички да ме коментирате. Във всяка правова държава нерегламентиран запис не се коментира. Сега, нали, разбирате, че аз няма как да ви потвърждавам записи от форума, който не съм участвал. Според Кирил Петков, всичко това се случва, за да няма редовно правителство. Не сме съгласували с никое посолство предложението за нито една от службите до този момент, но при крайните назначения, както и като част от законовите процедури, ще информираме партньорските служби в рамките на задълженията ни като членове на Европейския съюз и НАТО. А най-големият въпрос е защо президента продължава да бави връчването на втория мандат и дали това е синхронизирано с днешната пресконференция. От БСП определиха ситуацията като международен скандал, а ДПС поискаха свикване на Великонародно събрание. Отговорността е изцяло на Бойко Борисов. Той създаде тази каша, той я провокира, той имитираше през цялото време преговори, използваше едната партия срещу другата, насъскваше ги едни срещу други, сега да си носи отговорността. Свидетели сме на
тотален разпад на държавността. Всеки записва всеки. Всеки разнася всевъзможни компромати. Представете си само как изглеждаме пред очите на нашите партньори и съюзници от НАТО и Европейския съюз. Заприличахме на анимационна държава. Възраждане пък поиска разследване и съдебна отговорност за участниците в записа. В момента в залата има хора, които са извършили състав по наказателния кодекс, глава първа, престъпление срещу република. Хора, които са осъществили държавна измяна. Ето защо ние от Възраждане направихме сигнал, който е подписан от цялата ни парламентарна група и който ще бъде пуснат до главния прокурор. Парламентарната група на Има такъв народ пък пусна снимка как гледат пресконференцията на бившия си съпартиец, като в киносалон, с пуканки в ръка. Малко по-късно обаче Тошко Йорданов коментира темата от парламентарната трибуна. Та слушахме думите на един достоен човек според Кирил Петков и пусна запис, който обаче говориха Кирил Петков и Асен Василев. Те говориха. И какво казаха? Дадоха нагледна демонстрация какво е дълбоката държава. Чухме как Кирил Петков гордо заявява как техният електорат е между 7 и 10%, но поне са направили ала-бала, има този резултат. А иначе от снощи Радостин Василев е под охрана от ДАНС, защото по думите му имало информация за опасност за живота му. Вчера в 9:30 ми се обади шефа на ДАНС, господин Тончев, и ми каза, че има някакъв сигнал на най-високо ниво за заплаха за мен и че праща кола, която да ме пази пред нас, защото има данни за това, че се гласят по някаква форма или начин да ми навредят. Аз станах изненадан, но това е единственият ми досък със службите, че ме предупреди директора на ДАНС, че ще се предприемат действия по превенцията на някакво престъпление спрямо мен. В същото време Василев напуска Продължаваме промяната и стартира собствен политически проект До седмица.